Всички искаме да живеем в красив и чист град, да го направим заедно. Нека да има повече зеленина, цветя и да има радост в очите ни. Нека на 25 март да почистим селата на община Стара Загора. Заедно за една по-чиста Стара Загора. Нека всички заедно спомогнем на нашите села, на нашия град да бъдат по-чисти. Мястото е пред вашия дом. Лаши!